Добър вечер, дами и господа. Казвам се Кристиан Каниевски. Щастлив съм, че мога да представя след презентацията на Владислава Петрова за добрата жена. Презентация как трябва да обличат мъжете в другия свят. Благодаря ви, че сте тук. Се надявам, че презентацията бъде полезна и интересна за вас. Широко разпространено е схващането, че по-грешно ще бъде закуп един скъп костюм, отколкото няколко ефтин. Списанието за Lifestyle често цитира Рокфелер, който по време на крака и фалит на борсата през 1929 година е твърдял, че с последните си $1000 би си купил перфектен костюм, за да бъде готов за следващия финансов удар. Консултантите по облекло съветват да не се ходи на работа с едно и също облекло в два поредни линии. Също така, те съветват и всеки деловит човек взима поне 3 сака, 4 пантона и 6 броя ризи, подходящи за конкретен сезон дрехи. Костюмът е основна част от мъжкото облекло и с него трябва да са съобразени всички останали елементи. Корпоративният костюм обикновено е тъмен. Цветовата гама включва предимно си, черен, сив или тъмно кафяв цвят, подходящи за конкретен сезон дрехи. Кройката се образява с фигурата, а фигурата с годишните сезони. Допуска се раета, карета и други комбинациите серии. Не бива се смесат повече от 2 или 7 при комбинирането на ризата, костюма и вратовръзката. Популярна комбинация са кой панталон от различната с това гама. Подобно състояние дава състояние на избора, но трябва да се запази и стълът. Нека сега да видим мъжката дълба риза. Първо ще спам. Прави сближаването в моите, те трябва да правят лека чупка преди си край, да покриват половината от тока на обувките. Препоръчително е мъже с по-нисък кръст да се ориентират към панталони без манжети. Нека сега да видим мъжката да улавя с тя трябва да е естествена материя с ръкави, които се подават на сантиметър, сантиметър и половина от ръкавите на сакото ви. Най-често ризите е бяло да се допускат и други типи нюанси, както и раета. Преди време, носенето на ризите с ръкави е било допустимо под сако в дългия свят. Но напоследък хора, дългите мъже, разчупват това правило. Но както казах по-шене, модата минава на стила постава. Дългият стил при мъжете трябва да почитава изискност и добърност. Основна част от мъжкото облекло, това е вратовръзката. Запитвали се какво почертава вратовръзката на дългия мъж, който я носи? Елегантност, стегнатост, дълбитост или официалност? Каква е ролята на вратовръзката? Тя е една социална мъжественост. Мислили сте, кой днес носи вратовръзка? Банкери, политици, чиновници, говорители по телевизията, лекари, все високи, все влиятели хора. Какви вратовръзка не е подходяща за деловия свят? Това е вратовръзка с по-ярък цвят, например, жълт, крито с точки или раета, разположени вертикално. Това създава представата за хубаво. Говоря специално за жълтия свят. Цветът чорапите се съответства с цвета на костюма, сини тон по-светъл от цвета на обувките. Чорапите трябва да бъдат достатъчно дълги и да покриват част от прегради, независимо дали сте в изправено положение или крак върху крак. Също така, ако чорапите не са комбинирани цветово, това може да се доведе до причина да хората се спомнят за вас като онзи човек с онези чорапи. Прямо следи чорапите са обувките. Съобразява се да на костюма. По тях са неприемливи метални или кожни аксесуари. Трябва естествена кожа, тънки метки, което при официални прави е задължително. Носи си мъжете аксесуари. На първо място това е часовник. Важен и скъп престижен атрибут в ежедневието на дългия човек. Трябва да отговаря на нивото и агресивността на включеността в носещия си. Препоръчват се на гранични слънце с стрелки и кожени каиши. Също така, мъжете могат да носят бижута, но се допускат само обедчарен пръстен. Не се покриваш пръстени с монограми, защото си символизират принцеза към определен тип с това или идея.
Останалата бижутерия е непримирлива при убийството на мъжете. И накрая, позволете ми да завърша с мисъл на Оскар Уайлд. Облеклото е начин да се изразява и задача на образования човек, за когото истинственост, за когото културата истинственост на възбудите, стивата и маниерите. Дори еленкатостта може да се превърне в триумф за вътрешността